Добър вечер, дами и господа. Next Strike, сега ще ви направя едно фристайлче за март месец с свинци в ръка. Брат, какво да те започне? Този стил само всички пак провокирам. Няма време в което да те уча. На този фристайл всички пак ще ги уча. Не ме разбере по-погрешно, пия тая вечер. Събота купона си те, че не си ми песен. Не те разбирам по-погрешно тук сега. Седно мислите ми изгаряте и така. Провокирам те с рап истории. Провокираш мене, ма не ме разбира по-погрешно. Качвам всеки ден нивото си сега. Вървя нагоре, ти слизаш надолу, брат, така. Всеки ден е силна, разбираш ме погрешно. За тебе съм човек, влизам много лесно. Пия си, винцето ми пак на добре. Гледам аз небето и на мен не ми е зле. Какво ще ми кажеш, коментираш или псуваш? В Фейсбука всеки говори глупости, бе, брат. Луд ли съм сега, не знам какво става. Главата ми се върти, аз за тебе изненада. Защото батко ти показва как се прави рапа. Ти оставаш на долното ниво и скачвам този трак. На-високо мечтите пак залакам. За тебе съм човека и с думи ги налакам. Благодаря на всички, които ме знаят. На този стил провокира без да знаят. Защото съм човек на другата основа. Разбираш, играт, аз съм батко ти в отбора. Може да съм стар човек, но пак рапирам. С всички думи само пак ви провокирам. Няма истина сега в този трак. Върти ми колелото на късмета, шахмат. От Русе пак ви налагаме с думите сега, който трябва да ви слагаме. Ще вземете да си научите урока, защото Next Strike проповядва своите слова. Вчера се разбих, днеска се напих, утре съм на работа и провокирам в този стих. Истински оставам сега в този час. Виното е най-добрия бас. Аз не искам да съм бедно момче, защото Next Strike договори в трето лице. Next Strike TV, гледайте си, забавляйте. Шахмат. Поздрав за всички рапъри. The fuck